Пак отново наранен, отново наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Пак отново наранен съм от хората и наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като тебе, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Че ти може. Че ти може. Че ти може. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко мой. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко. Че ти може. Че ти може. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ни, татко, да обичаме като тебе. Научи ни как да прощаваме на хората, които са ни наранили, както и ти прощаваш на нас всеки ден.
Научи ни, татко, как като човеци ние не знаем, но вярваме, че ако ти си с нас, ние ще успеем. В името на Исус. Амин. Търся Твоето лице. Сърцето ми обича Те безкрайно, Татко Исусе. Очите ми поглеждат Твоята слава и търся Твоето лице. Сърцето ми обича Тебе само, Татко Исусе. Любовта Ти има мир, любовта Ти е живот. Тя ми дава да живея в Твоята благодат. В любовта Ти има мир, любовта Ти е живот. Тя ми дава да живея в Твоята благодат. Любовта Ти има мир,
Хайде всички нека заедно да спеем силно. Да се радваме в присъствието на Святия Дух. Нека всички тази вечер да кажем на Исус, че моята душа продължи да пее. Алелуя! Самото ге преназначил. Алелуя! Самото ге кажи му днес. Самото ге преназначил. Самото ге По случая Рождество Христово, тази песен поздравляваме Огън Благослови. Днес Христос умря заради тебе, човече. Днес Христос вътри на кръвта на Бога заради тебе. И който чува тази песен, покай се. Суди при Исус. Отвори се сърцето на Исус. Остави се в ръцете на Исус. Отвори вратата на сърцето си тази вечер. Бог ще дойде ще влезе в сърцето. И Той ще ти изцели, ако си болен. Той ще те изправи, ако не можеш да ходиш. Вярвай в Бог. Алелуя! Благодаря ти, Татко, за твоята сила, дайте се Господи. Сам да кръв, сам умря, сам да бъде,
Слава на Господа, брати и сестри. Нека да се помолиме. Алелуя! Хайде, брат, няколко години да молитвим. Благодатни Господи, нека да се справим тази вечер. Благодатни Господи, Милост дълна към всеки един от нас. тази вечер ние отново сме пред Теб. Изпрати ни, Господи, свято. Отново ние сме пред Твоите колене, Господи, пред Твоите нозе, Татко Небесен Баща, за да се поклоним пред Тебе. Татко наш, ние Те благодарим за това, че Ти си нашия Бог. Благодарим Ти, Господи Бог, за това, което Ти извърши от живота ни. Благодарим Ти за Твоя план. Благодарим Ти за това, че Ти даде живота си вместо нас. И днес ние сме тук, Господи, именно заради Теб, да честваме, да благодарим за това, което си направил, Господи, за цялото човечество по лицето на земята. Боже, днес ние, заставайки пред Тебе, ние отново Те поглеждаме, Господи, не този път на кръст, но ние Те гледаме, Господи, седиш отясно на Твой Отец и чакай само, Господи Боже, да чуеш
гласът на ангела да дойдеш и да грабнеш Твоята църква. Днес ние, Твоята църква, Господи, сме благодатни от Теб. Благодарни от това, което Ти направи за нас, за живота ни, за семействата ни, за държавата ни, за всички нас. Боже, аз те моля тази вечер, в този ден да дохтосни сърцата на онези, които се отклониха, онези, които се заблудиха, онези, Господи, които искат да дойдат пред Тебе, но нещо ги възпира от тяхния живот. Моля Те днес, Господи, този ден да бъде забележителен за тях, за да може, Господи, Боже, да дойдат пред Тебе и да се поклонят. Боже, благослови градът ни, държавата ни, кварталът ни. Моля Те, бъди с нас заради името на Твоя Син Исус Христос. Амин. Амин. Седнете, брати и сестри. Искам да се вечер да чуете част от Божието Слово, защото днес е денът велик. Алелуя! Библията казва, че хората на този свят наричат този ден Велик ден. Този ден е велик, защото Исус Христос, Божият Син, е възкръснал. Кажете амин. Тази вечер искам да ви обърна вашето внимание към Божието Слово за Великия ден. Днес Велик ден е за всеки човек. Бог даде свобода човек да избира. Той постави един превъзходен път, пътят, истината и живота. Бог възлюби всички хора на този свят. Той не е отделил хората на нации. Той не е отделил хората на черни и бели. Но Той ги извика всички да дойдат при Него, отрудени и обременени, и Той ще ги успокои. Днес Велик ден е за малките, които се радват. Днес Велик ден е за големите, които възхваляват Неговото свято име. Днес Велик ден и за най-бедните хора на този свят. Днес Велик ден за мъже и жени. Велик ден е дори и за болните и здравите хора на този свят. Велик ден е днес дори и за черните хора. Защото Библията казва нещо много важно. Бог ни говори към Римляните, 10 глава, 17 стих. И да и вярването от слушане, а слушането е от Христовото Слово. Кажете амин. Велик ден е за всеки един човек, който слуша и вярва в Господа. Защото Бог е този, който изпрати Сина си да бъде жертва заради нашите грехове. Той беше бит, бичуван, плют, роган, подиграван. На Него положиха трънен венец. Той пое наказанието ни, който докара мирът ни и чието рана ние днес сме оздравени. Както казахме, слушането от Христовото Слово. Днес Бог каза на своите ученици: идите, проповядайте благовестието на всяка твар. Това означава, че на всеки човек днес ние трябва да проповядваме благовестието на българин, турчин, циганин, евреин, американец. На всеки човек това благовестие на Божието царство трябва да се проповядва на всичките народи по целия свят. И тогава, казва Божието Слово, ще дойде свършъка на този свят. Приятели, братя и сестри, Божието Слово казва, че Исус Христос е възкръснал. Кажете амин!
Апостол Павел каза на римляните много прекрасни думи, 8 глава 11 стих. Ако живее във вас духът на този, който възкръси Исус от мъртвите, то същия дух ще възкръси Христос Исус от мъртвите и ще живи вас, вашите мъртви тела, чрез духа си, който обетава в нас. Кой обетава в нас? Святия Дух. Този Дух, който е възкръсил Исус Христос от мъртвите, то ще възкръси и теб, и мен, и всеки един от нас, който е възкръсал. Днес Велик ден, днес е възкръсение Христово, алелуя! На този ден Христос, Исус е възкръснал нашата любов. Слава на Бога! Бог е любов. Той е проповядва любов. Той ни насърчава да имаме любов един от други. Вижте, Библията казва в 1 Йоанна, 3 глава, 1 и 2 стих казва: вижте каква любов е дал нам Отец, да си наричаме Божии чада. И такива сме. Алелуя! Такива ли сме ние, приятели, брати и сестри? Божии чада. Това означава, че ние сме децата на Господ, че Той ни е дал своята любов. С Неговата любов ние да си наричаме Божии чада. И такива сме. Затова казва Божието Слово: светът не позна не в нас, защото Него не позна. И нас няма да познават, че ние сме Божии чада, както не го познаха и Него. Приятели, брати и сестри в Господа, защото Него не позна. Възлюбени, казва Йоанна, сега сме Божии чада. Още не е станало явно какво ще бъде, но знам, че когато стане явно, ще бъдем подобни Нему, защото ще го видим както е. Слава на Господа! Сега сме чада на Господа, но не е станало явно, казва Йоан. Но когато стане явно, тогава ние ще го видим. Слава на Господа! Вярвате ли, че ще видите Исус? Бог да ви благослови. Библията казва, че ние ще го видим. Вижте, казва в Матея 22:36 до 39 си. Един приятел попитал Господ много важни думи. Неговите думи казаха: Учителю, коя е голямата заповед в закона? А той рече: да възлюбиш Господа твоя Бог за цялото си сърце, цялата си душа, всичкия си ум. Това е голяма първа заповед, а втората подобна на нея: да възлюбиш ближния както себе си. Вижте каква любов ни е дал Отец. Да си наричаме Божии чада. И такива сме, казва. Любовта на Бога, тази, която пожертва живота си заради всички нас. Любовта на Бога е тази, която отиде на кръста заради тебе, заради мене и заради целият свят. Алелуя! Библията нарича нас, тези, които сме възлюбени от Бога, чада на Господа. Един ден, когато стане явно, казва Библията, ще го видиме както е. Кои ще видят Исус? Божите чада. Алелуя! Тези, които са го възлюбили. Исус е този, който е възлюбен. Исус искаше да каже на младежа, който го беше любопитен да изпечели вечния живот. Той каза, че трябва
да пази заповедите. А една от заповедите е да възлюбиш Господа с цялото си сърце, с целия си ум и с всичката си сила. Кажете амин! Слава на Господа! Чудесен е нашият Господ Исус Христос, приятели, брати и сестри. Откровението за любовта на Господа, агапе, с която Бог ни възлюби или нарече, знаете ли как? Божи храм. Алелуя! Любовта на Бога, която Бог не възлюби или нарече, с коя любов Бог не възлюби? С любовта агапе. И как ни нарече? Божи храм. Ние сме храм на нашия Господ Исус Христос. И вижте, в първото послание на апостол Павел говори, 3 глава 16-17. Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божия Дух живее във вас? Алелуя! Кои ще бъдат възкресени? Онези, които имат Божия Дух. Този Дух, който възкреси Исус Христос от мъртвите, ще възкреси и нашите смъртни тела. Алелуя! И Библията казва в първото послание на апостол Павел към коринтяните, че ние сме храм на Бога и в този храм живее кой? Божият Дух. Алелуя! Кой живее в нас? Божият Дух. Този, който ще ни възкреси и ще видим лицето на Бога. Както е възкресил Исус Христос от мъртвите, така и ще възкреси нашите смъртни тела. И както днес ние се радваме в надеждата на нашия Господ Исус Христос, който е възкръснал първия плод от починалите, така и ще възкреси нашите мъртви тела. Откровението за любовта на Господа агапе, с която любовта обича ближния си. Приятели, брати и сестри, това означава, че любовта агапе е тази, която обича кой? Ближния си. Бог показа тази любов към ближния си. Какво направи той? Предаде себе си жертва заради своя ближен. Халелуя! Това означава, че той заради тебе отиде на кръста и заради тебе той умря и възкръсна, за да ни дава нов живот. Той ни възлюби. Ние сме негови ближни. Той ни възлюби и предаде живота си за нас. Това означава, че това е любовта агапе, която пожертва живота си заради тебе и за целият свят. Алелуя! Исус Христос е този, който пожертва живота си заради всички нас. В Първо Йоанна, там 4 глава, 19 си каза: ние любим Него, защото първо Той ни възлюби. Приятели, обичаме ли Господа? Ама Библията казва, че първо кой ни възлюби? Той. Ние го обичаме. А Той ни обича по любовта агапе, който пожертва живота си. Вижте какво каза. Защото Господ толкова възлюби света и даде своя единороден син, за да не погине нито един, но който вярва в Него, но да има вечен живот. Това означава малък, голям, беден, богат, просяк, болен, страдащ, който повярва в Него, да има вечен живот. И вечният живот е това, да познаваш Господа Исус Христос. Исус възкреси. Исус възкреси.
Велик ден е за всички нас, приятели, братя и сестри. Днес радостта, усмивката на лицата на всички християни греят като слънцето, като звездите. Днес радостта на всеки един от нас е голяма, защото ние го обичаме, но да не забравяме, че първо Той ни възлюби. Алелуя! С коя любов? Агапи любов, тази, която пожертва себе си за всички нас. Алелуя! Изпращаме поздрави от църква Йованице към Испания, към всички наши братя и ви поздравяваме всички с Възкресение Христово. Изпращаме Божията любов, любовта Агапе, любовта, която възлюби света, любовта, която пожертва себе си за целия свят. Господ да ги благослови. Халелуя! Защото Бог първо възлюби нас. Вярно е, че ние възлюбим Господа, но първо отдел възлюби ся сама на Бога. И не преведи през себе си. Вижте, приятели, брати, сестри, за мен тази вечер моята радост е огромна, много голяма. Много се радвам, че сме събрани тук в присъствието на Господа, присъствието на Святия Дух. Да се радваме, да хвалиме Бога, да му се покланяме, да го издигнем като цар на царете и Господ на Господа. Не знаете ли какво е било обвинението на Бога? Написаха една табела и положиха на кръста: Той е юдейският цар. Алелуя! И му се подиграват. Днес Той е нашия цар. Царят на царете и Господ на Господа. Обвинение, че Той ни е възлюбил. Обвинение, че Той проповядваше любов. Обвинение, че Той изцеляваше. Обвинение, че Той освобождаваше. Обвинение, че Той отваряше очите на слепите. Днес Той е същия Бог. Бог, който върши същите чудеса и знамения. Вярвайте в Господа. Имайте вяра в Него. Защото вярата е ослушане на Божията слава. А какво трябва да направим? Ние трябва да излезем отвън, да проповядваме благовестието, за да повярват народа и да бъдат спасени. Кажете амин. Господи, прекланям се пред Теб и хвалям името Ти, Господи, защото името Ти е име, което се дал, Господи, на този свят, Спасител, който е дошъл за да спаси човечеството от греховете. Боже, помогни ни. Направи този ден забележителен за всеки, който има нужда от Теб по Твоята сила. Силата, която Ти е възкресила от мъртвите. Този дух, който живее в нас. Този дух, който обетава в нас. Боже, вярвам, че един ден ще възкреси и нас. Помогни ни, Господи. Подай ни ръка. Избави ни, Господи, от нашите трудности в този свят. Труден е живота, който живее в този свят. От всякъде сме атакувани. Понякога сме хулени, подигравани, Господи, от много хора на този свят. Ти си надеждата ни. Ти си уповаването ни. Ти си нашето спасение. Ти ни възлюби с любовта Агапе. Боже, моля Те да помогнеш. Нека този ден да носи денят на радост на всеки, който има нужда. Да покажеш, Господи, милост и благодат към моята сестра, която има нужда да има дете.
Recala mandale carole farne Jesus. Ali ela aqui. Sina moja sina. Ajde sveti duše. Сега те моля, Господи, да изпратиш подаръка на тази сестра. И този ден няма да бъде един ден забележителен. Денят, за който Господи, святи Божи, хората го наричат Велик ден. Нека този Велик ден да бъде денят, която ти да отвориш отровата на моята сестра и да я благословиш, Господи, с дете, да носи радост, Господи, святи Божи. И в този ден моята сестра да носи детенцето си дела в църквата, за да свидетелства дела за Твоите чудеса. Помазваме, Господи, с помазанието на святи. Лерин мандале кароле фале, Исус. В името на Исус, благославно се с вяра да носиш в утробата ти дете, да те зарадва, Господ Исус Христос. Защото Библията казва, искайте и ще да следе. И аз вярвам, че ти го вмее, че имаш дете. И те благославям сега, точно сега, в името на Исус бъди благословено. Ори мандале фарне грация. В името на Исус. Амин. Айде, сестра Емилио, дела тук сега ти. В името на Исус. Господи, благодаря ти, Дела, че тази вечер вярвам, че ти си Господ на благословението. Господ, който си обещал, Господи, че каквото да поискаме в молитва, като вярваме, Дела, ние ще получим. Точно сега те моля, Господи, да я благословиш, да носи в отробата си дете в името на Исус. Изпълнен Божия Дух, Духът, който вика, Ава, Отче, Боже, благославяме в името на Исус, да има в отробата дете, за да се зарадва, Господи, и един ден тези сестри Дела да носят децата си в храма, за да свидетелстват, Боже, за Теб, за чудесата. В името на Исус, бъди благословен. Амин. Амин. Лере мондале кароле фарнен Джизес. Сила. Господи, ето моят брат Димир. Днес е денят на освобождение. Денят, за който ти ни обеща и каквото да просим в молитва, като вярваме, че ти ще ни дадеш. В името на Исус. В името на Исус. Сила. О, камалепа. Дух, сила, река. Господи, ти казва в Твоето Слово, че този Дух, който живее в нас, е възкресил Исус Христос. Моля те, Господи, този Дух да направи обеталище върху живота на моя брат, за да го цели. Гърба му, Господи, да бъде целен в името на Исус. Амин. Амин. Алелуя! Ще пеем ли? Алелуя! Нека да се радваме тази вечер, да хвалиме Господа. Исус Христос възкресе! Алелуя! Стигате само те, стигате само те. Любовта ти, която показваш, за любовта ти, която показваш, всеки ден на мен. За любовта ти, която показваш, всеки ден на мен. За любовта ти, която показваш, всеки ден на мен. Благодаря
в твоите сърце. Алелуя! Хайде, братя, сестри! Хайде, Янко! Диджей Янко! Thank you.
Shut up.
Hallelujah. Wow.
Rocha,
vida,